скъпи приятели! Вече сме в Албена, където след малко започва 24 години модна фиеста Албена. 24 години са много и малко. За 24 години сме показали много дизайнери, художници, творци, актьори, музикални изпълнители. Така ще бъде и тази година. Сутрин имаме дефилета на бельо, бански, аксесуари, а вечер са елегантните облекла. Но всичко това след малко. Днес е първи ден на модна фиеста Албена. Започваме с колекция бельо и бански облекла. Ще има и музикални изпълнители. Всичко това след малко. Започнахме силно с най-женствените бански и аксесуари. Върху перфектните тела на моделките грееха цветове в розово, златно, млечно-синьо, тюркуаз. Всичко беше в тон с лятото и изгряващото слънце. Златните аксесуари продължават да владеят и тази година по подиумите смятат от Sensation. И тази година гост на 24 години модна фиеста Албена беше топ-моделът на България Диан Христов. Нека да го чуем какво се е променило през годините и какво му е било най-интересно и тази година. Дидо, здравей! От 2007 година си мой гост на модна фиеста Албена. Как се чувстваш? Какво се промени? Какво стана още по-добро? Чувствам се късметлия. Благодаря ти, че толкова години ме канеш на този уникален моден фестивал, който всяка година ме зарежда с уникални и позитивни емоции, които ми държат цяла година. Винаги е удоволствие да дойда тук. Винаги е различно, винаги се прибирам с усмивка и просто нямам думи. В този прекрасен курорт Албена, с тази хубава плажна ивица, гора, море, манекенки, дрехи, какво повече може да иска човек? Колко нощи аз не спа, колко други извървя да се върна. Колко песни аз изпя, колко мъка и живя да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и жена да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Още живата легенда на нашата българска естрадна музика Емил Димитров каза за теб самия, че ти си негово копие от младежките години. Това как ти подейства? Ими, да, смисъл как ми подейства. Готино ми стана, да, приятно ми стана, защото все пак Емил Димитров, това е топ певеца на България за всички времена. Той не само е певец, той е композитор и въобще няма за него какво да се каже. Всичко е топ, the best. Да. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя тага, моя. Поддържаш формата вече толкова години? Марианче, винаги човек трябва да не спира с тренировки, да внимава какво, с какво се храни. Бяхте изяде една тортичка онзи ден. Да, позволих си, защото така. Да. Аз се позволих всяка сутрин. Ами, какво да ти кажа? Проблема е, че когато се на All-Inclusive, изкушението е голямо. И... Но не във филма All Inclusive, а сме. Да, аз сме на Албена и винаги има предизвикателство и трябва да покажеш воля да устоиш на
натиска, така да го нарека. Диан Христов беше избран сред хиляди модели да заснеме клип с световно известната латино звезда Паулина Рубио, който вече има над 90 милиона гледания. Дали е имало химия между двамата, вие ще кажете. No me digas que pretendes ser mi amante. Yo no necesito ningún vigilante. Para ti yo soy mucha mujer. Какво лято си пожелаваш? Пожелавам си такова време, както е сега на Обена. Слънчево, да няма вятър, да няма много вълни и да изпълним с хубави емоции. Дидо, благодаря ти. Благодаря ти за участието. Благодаря ти за това, че си толкова позитивен. Бъди жив и здрав и ти желая едно истинско, щастливо, синьо лято. Благодаря ти, Марианче, да ти се връща. Винаги е удоволствие да ме интервюираш и да бъда на модна фиеста. Това за мен е най-хубавото събитие в живота ми. На следващия ден открихме и сезона с отец Филип от Оброчище, вечно приветливия управител на нашия хотел Климент Колев и гостоприемен домакин Данчо Атанасов. Изяви се кършно хоро, което беше сигурен знак, че така ще продължи с песни и танци целият сезон в Албена. На фиестата пристигна мис Куба, Дарлин Родригес. Тя обича и пее не само латино парчета, но знае и песните на много български естрадни изпълнители. Не случайно, едни от любимите й са песните на Лили Иванова. Дарлин, здравей! Много се радвам, че си гост на 24 години модна фиеста Албена. Идваш тук за първи път. Какво е твоето впечатление? Ми харесва ми купона, харесва ми атмосферата, смисъл много ти благодаря, че ме кани. И се чувствам готино. Смисъл, надявам се да стане голям купон, голяма модна фиеста тук в Албена и надявам се на всички хора и на всички гости да ви харесва. Добре, ти от колко години си в България? Много хубаво говориш български език. Благодаря ти. Да, аз тази година ще направя 12 години през юли месец, 1 юли точно. И много се радвам, че съм пристигнала тук, понеже има готини хора, готина атмосфера, смисъл, вие сте толкова топли, като нас в Куба. Като кубинците, да, точно така. И се чувствам страхотно. Твоите мечти? Моите мечти? Да имам семейство, някой ден да имам семейство, голямо семейство, да съм близо до моите родители, да се чувствам комфортно, където си живея в момента, смисъл в България се чувствам като втория ми дом и се надявам някой ден да стане. Е, това ми е най-голямата мечта. Аз ти го пожелавам от сърце, а понеже ти сега ще пееш едни от твоите любими песни, имаш ли любима музика? Любима музика, да, R&B, поп, такива песни, регетон, все що много обичам, като цяло всякакви музика слушам. От любимите изпълнители български, кои са ти? Да, Лили Иванова, Васил Найденов, има, има. Ти можеш и пееш и техните песни, нали? Мога, да. Ако ги виждам, примерно, ако се усещам как е атмосферата на... Почваш на български? Аз, да. Точно така. Коя е най-любимата твоя песен, която обичаш да пееш на публиката? Коя е? Смисъл Кимбара от серия Клюз. Тя е, нали, голямата певица там от Куба, понеже въпреки ще е починала преди много време, ама си я чувствам на сърцето си. И най-често я пея, смисъл нейните песни. Добре, пожелавам ти сега да изпееш част от нейните песни и да заредиш купона на 24 години модна фиеста Албена. Благодаря. Благодаря, да. Ще
ми е пријатно, така че ново ти благодаря за покана и така, надевам се пак да се видим. Разбира се, с удоволствие. Мери Бу вместо камъни предлагат закупчаване с брошки във формата на цветя, което стои загадъчно и секси. Като част от световните тенденции се появяват и шевици при банските, но този елемент тепърва ще набира скорост. При децата и мъжете има бански, тип къси панталони, естествено във въздушна и бързо съхнеща материя. Синьото и при силния пол е фаворит и този сезон, съчетан с повече експресивност, цветни колела и отново обкантваща рамка. Още втория ден на модната фиеста в Албена пристигна всенародният любимец, носителят на много награди от Бургас и морето, Жоро Джулгеров. Жоро взриви цялата публика с песента «Всичко е наред», която изпълнява с ралица от Тоника Севе. Първия ден на фестивала пристигна Алфредо Торес със своя кубински балет. Уникален, невероятен. Снимките с Алфредо продължиха до късно вечерта. Алфредо, здравей! Много се радвам, че за поредна година си мой гост на модна фиеста Албена. Албена! Албена, питам всички, как се чувстваш? Много добре. Всеки път, когато идвам тука, е нещо прекрасно. Всички са с много позитивна енергия и заради това винаги ми хареса да идвам тук при тебе на вашето фестивал на модна фиеста Албена. Но сега имаш и нов състав. Кажи нещо повече за състава, който е в Албена на фиестата и за твоят голям 25 членен състав. Значи, сега имаме танцьорите 25, танцьорите от Куба. Сега на модна фиеста участвам само два момичета. Ние и танцьори, музиканти, правиме голям спектакъл. Сяло лятото сега, 25 кубинци, музиканти, танцьорите,
голямо шоу. Голямо шоу, тропикана шоу, мюзикъл и латино шоу. Всичко заедно това. Всяка вечер има купон. Кубано и така купон. Mami, que lo que es, mami, que lo que es, mami, que lo que es, ven y dime a ver, mami, que lo que es, mami, que lo que es, mami, que lo que es. Yo soy tuyo, oye, mami, mira que soy tuyo, tocando nada más, bailando nada más, en la oscuridad, ponte ahí, mamita, sé que esta música te excita, dándole noche y día, rodando esta melodía, pegándote. Sigue montándote, tú quieres calor, oh, oh, ти имаш и клас по танци. Виждаш ли новата двойка Алфредо и Жоржет, която печели световните награди? Освен вас, виждаш ли потенциал в някоя твоя двойка? Трябва да се работи много, но има потенциал. Има. Винаги. Винаги потенциал се намера от когато се дава голям сорт и имаш дисциплина, усилия. И всеки ден репетираш, репетираш, репетираш. Винаги резултат е много позитив. Много на лице. Вие по колко часа с Жоржет тренирате да сте такива големи преди, шампиони? Да, 9-10 час. Жоржет на тренира ден. На ден? На ден, да. Сено цял ден и понякога... да, и още веднъж. И веднъж колко часа? 11, 12, 1? Оф! Трябва беше почивка. Но... само така може да стигна резултат. Тъхите, така, резултат. Да. Алфредо, много ти благодаря. Много си позитивен. Благодаря на вас и за покания, и за зрители, всички, които гледате това в момента. Е Албена, модна фиеста, тук, в най-хубаво място. Има винаги купон всяка година. Благодаря ти. Да си жив и здрав. Благодаря. И пак до скоро виждане, Алфредо. Благодаря. Благодаря на вас и за покана. Алфредо също се впечатли от красивите облекла и от нашите манекенки, а те показаха как можем да превърнем своя живот в успешен бизнес проект или в произведение на изкуството. За това, естествено, ще помогне роклята. Може да се спазва строг дрес-код при работа в офис, на компютър или пък да включим феерична част от Линда Спринг. Модата на 70-те се завръща с поли и рокли на волани, с декоративни шевове на колела и светещи елементи в разнообразие. А от последните трябва да има много, за да звънят като песен, като кадифена мелодия. Гост на модна фиеста Албена беше и дизайнерката Милена Велева. Тя се завърна тук след 24 години. Първата година показа своя оригинална колекция, а сега дойде с две колекции. Едната нейна – ретроспекция през годините, и втората – изработена заедно с нейните ученици. Нека да я видим. Миленче, здравей! Много се радвам да те интервюрам тук на 24 години модна фиеста Албена. Питам всички. Как се чувстваш? О, страхотно. Винаги при тебе се чувствам прекрасно. Много се радвам, че пак сме поканени и че ще мога да покажа колекцията си. Знаеш, че така съм една от първите участнички при тебе и в модната фиеста, така че това е много приятно изживяване. Виж нещо повече за колекцията, която сега си подготвила. Тази колекция е лятна, вдъхновена е от морето. Някои от моделите са направени специално за фиестата. Част от тези модели са показани на изложението Queen's Next Paris. Те са трикотаж, естествени материи, комбинация от такани с плетива. Доста е така фриволна, бих могла да се изразя. И естествено за лятото и за младите хора. Цветовете са от естествените на лена, например пясъчно-бежево, бяло, перлено-бяло, светло-синьо, светло-розово-лилаво, светло-зелено, жълто-зелено, морско-синьо.
Това са такива летни цветове, морски. Благодаря ти. Желая ти успех и едно истинско, щастливо, синьо лято. Много благодаря и аз за поканата и за всичко тук. Прекрасно е. И така, отправяйки се към бреговете на морето, виждаме, че роклите са с още по-плисирани поли на цветя в така актуалните прасковен мъх, бордо, зелена ябълка, вечната класика от бяло и черно и естествено червеното. Както казва Коко Шанел, достатъчно е само едно червило в този нюанс, а какво остава за цял туалет да облечем и можем смело да вдигнем глава и да вървим напред една крачка пред останалите. Четвъртия ден на фиестата в Албена пристигна екстранина. 10 години тя беше в Турция, след като се завърна в България, първото си интервю тя даде за нашата медия. Нека да я чуем. Нинче, здравей! Много се радвам вече да те интервюирам от Албена на моя фестивал Модна фиеста Албена. Питам всички участници, как се чувстваш вече в Албена? Много добре се чувствам. Толкова ми е красиво, позитивно. Много се радвам, че сме заедно тази вечер. Много е красиво. И аз ти каза предния път, че имаш нов албум, народни песни. Поздрави участниците с някои от тези песни. Какво ти предстои сега това лято? Ами това лято ми предстои работа преди всичко, защото всички чакаме лятото да пеем, особено по морето, нали, най-вече. Предстоят ми също така и клипчетата, за които говорихме, малко така изостанаха в плана и смятам обаче сега да ги снима в най-скоро време. Срещнете случайно аз, влюбих се в теб, тръпни всеки ден и час, искат предо мен, даже слънцето. Тук и с майка си, да. Тя като певица, слушваш ли си в съветите на майка си? Какви съвети ти дава тя? Аз слушам в съветите на майка си, на сестра си, на много хора, които ми дават съвети, защото някой път, нали, във всички едни съвети, когато ти дадат, намираш някаква истина и ако съобразяваш с нея, ще бъде добре за, нали, за мен в случая. За всичките, така че слушам ги, но в същото време си имам и собствено мнение. И когато, например, виждам, че не са прави, си устоявам моята позиция. Да. Ти сега каза си основно на народни песни, но поп-фолка не си го изоставила. Не. Какво ще запишеш от поп-фолка? Значи, скъпо, аз имам готов албум почти от поп-фолка, да. Им предстоят ми още... Нов, съвсем непредставен, непрезентирано нищо. Не, аз съм презентирала така песен, нали, няколко песни. Имам и някои други, които ще предстоят да се запишат. Обаче така или иначе, нали, народният ми албум също е към 8 песни са готови, още няколко имам. В процес съм на 2 албума на издаване, но не мога да кажа точно кога ще бъдат. Не зависи само от мене. Си много модерна, екстравагантна. Сега да не би да си на цвят лила? Сега съм на цвят розово. Розово-лилавата гама? Розовия цвят, нали знаеш, че е Божия цвят? Ами, разкажи повече. Много не знам, но знам, че е Христосовия цвят, розовия. Така че винаги ще бъде модерен. И просто харесвам този бомбонен цвят. Да, и аз предния път ти също беше в оранж, розово. Предния път твоето шалче просто беше уникално.
Много ми харесва. Много ти благодаря. Желая ти много нови клипове. Песни да имаш, все така позитивна да бъдеш. И пак остани така, винаги нагребена на вълната фолк и народна музика. Да, точно така. Трябва никога да не напускам народната сцена и също така и по-фолка не смятам да го напускам за сега. Моя страна, се върна. Това беше всичко от 24 години модна фиеста Албена. Ще се върнем отново тук, до година, по същото време, когато пак в Албена ще започне нашата 25-та модна фиеста Албена. От мен довиждане и всичко най-хубаво, скъпи телевизионни зрители, желая ви едно истинско, щастливо синьо лято!